Възможностите за сътрудничество между Общинската и областната администрация и Ротари клуб обсъдиха на среща в Разград. Става дума за участие по съвместни проекти, най-вече в социалната сфера. То ние работим за нашите общности. Би трябвало да се познаваме, да се срещаме, да намираме теми за разговори, теми за работа. Всъщност и това е една от целите ни, да си кажем какво можем по-добре да направим заедно. Представителите на местната власт и на Ротари клуб обсъдиха идеи, свързани с подпомагането на даровити деца, ремонт на спортни площадки и засаждането на дървчета. Те заявиха подкрепата си за подобни инициативи и изразиха готовност да съдействат с изготвянето на проект.